Националната агенция за приходите ще публикува предварително попълнени данъчни декларации. От приходната агенция предупреждава, че формулярите ще са достъпни вероятно в следобедните часове. Данните в тях трябва да бъдат допълнени, ако се налага, и след това потвърдени от потребителите. През месец март при онлайн попълване на данъчната декларация можем да използваме и 5% отстъпка от данъка за довнасяне, ако има такъв. Тази година данъчната кампания за физическите лица приключва на 2 май, а до септември има възможност за еднократна корекция на данните.